Можех да си изправям сама главата, можех да се навеждам. Както ми виждате сега в Бургас, това беше изключително невъзможно. А сега погледнете ми главата, аз мога да се изправя и да я отлепя от облегалката, което за спинална мускулна атрофия в 8 дна на 40 000 взимам се лекарството, тренирам след това своите мускули, пътувам, за да бъда щастлива и правя всичко за моето сърце, което е пълно с любов.